На няколко километра от Димитровград, край село Къснаково, има едно от най-добре запазените тракийски светилища в България. Нимфоенът на нимфите и Афродита. Построен е през 2-4 век и е част от огромното имание на един тракиец, служил 30 години на Рим. Титъл Флавий. Тит Флавий получава тази земя като награда за службата си в римската армия. Заедно с съпругата си Клаудия Монтана решават да кръстят избора на нимфите и Афродита, богинята на любовта и красотата. Надписът на централният извор казва, че двамата посвещават това място на нимфите и Афродита. Според местните легенди, тук вечер излизали водните нимфи, нези невидими духове на водата и природата. Вярвало се, че танцуват около извора и който ги види, повече няма да е същия. Водата се смятала за лековита, не само за тялото, но и за това, което човек носи вътре в себе си. Не знам дали ще видя нимфи, но знам, че подобни места казват повече, когато замълчим за малко. Светилището не е било само този полукръг с извори. Около него са се разполагали сгради за поклонници, амфитеатър, дори и римски вили и бани с мозайка. Целият комплекс е изграден около 3 извора с вода, оформен като басейн по елипса.
Преди близо 2000 години тук са идвали хора да търсят благословение, здраве и любов. Днес идват туристи, любопитни хора с телефони и дронове. Но нуждата е същата. Да спрем за момент, да чуем водата и да си спомним, че преди нас е имало и други. И след нас ще има други. А между древните надписи и шума на нашите камери остава въпросът: какво всъщност търсим, когато пътуваме по такива места?